Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. От доста време се каня да направя една варено-печена шунка, която е много популярна в Швеция. И сега попаднах на едно хубаво парче свински бут, което става за тази шунка, което като начало ще мариновам. Процесите ще ви разказвам и подправките, когато каквото се прави. Реших да променя нещо в тази рецепта или по-скоро да я спазя изцяло. Бях решил да направя сухо осоляване, но сега реших да мариновам парчето месо за шунката, така както е по рецепта, т.е. в саламура. Подправките, които ще ни трябват, са следните: чесън на гранули, черен пипер, дафинов лист, сол и индийска селитра или калиев нитрат. От тези продукти ще направя саламура, в която ще накисна месото за 14 дни, след което ще направим шунката. Първо ще сварим, ще изготвим, след което ще изпечем. Така, първо се вземаме с саламурата. В това контейнерче с капак изсипвам предварително измерени 2 литра вода. Така, добавям солта. Моето месо е точно 2 кг, но тъй като е по-голяма съдинката и ще ми трябва повече вода, затова съм сложил 2 литра вода и съответното количество сол. Сега слагаме подправките. Така, разбъркваме добре, така че солта и селитрата да се разтвори. Искам да ви предупредя да не прекалявате с дафиновия лист, защото той в последствие ще даде, ако е в повече, ще даде горчив вкус на продукта, на шунката. Така, като гледам, солта и селитра да се разтворили вече във водата. Така че съвсем спокойно може да сложим месото да потопим в саламурата. Така, както ви казах, аз предварително бях измерил, че са ми нужни не 1 литър вода, както е по рецептата за 2 кг месо, а 2 литра вода, като за 2 литър вода съм сложил само сол. Нищо повече. Всичко останало си е по рецептата. За всеки случай с тази чинийка ще натисна. Сега важно е да знаете, че на всеки 2 дни месото трябва да се обръща в продължение на 2 седмици, да се маринова, да се осоли, след което ще продължим нататък. Ето, скъпи приятели, нашето парче свинска ябълка, месо за шунка, която ще правим нашата шведска шунка. След 14 дни престояване в марината, в саламура, то мирише много добре. Отстраних черния пипер и останалите подправки и сега ще го опаковам в мрежа. Сега ще го сложа да се свари, т.е. ще го изпаря. Значи в този варник съм нагласил температура 80 градуса и ще го паря, докато температурата вътре, ще измеря с термометъра, докато температурата вътре в шунката стигне 69-70 градуса. След което ще продължим нататък. Ето, скъпи приятели, това е шунката, която сварихме в мрежичката. Сега ще изчакам да изстине, след което ще ви покажа как ще я довършим. Вече сме в моята кухня, където ще довършим шунката, която започнахме в гармажерията. Ще ни трябват следните продукти за довършенето. Галета, 2 вида горчица. Това е дижонска горчица, а това е баварска. Захар, може да сложите, по принцип по рецепта се слага кафява захар, аз обаче сложа бял, защото кафява нямам. Черен пипер, бял пипер, като вкусове черния и белия пипер се припокриват, но аз ще сложа, защото по рецепта е така. Това тук е смлян джинджифил сух, това е един жълтък, това е бахар,
Това е черен пипер, то го няма в рецепта, но аз мисля, че много ще му отива, затова ще го сложа. И една слединка, в която ще разбъркаме тази смес. Като начало махаме, както вече ви казах, мрежата, от нея няма нужда. Искам да ви припомня, скъпи приятели, че това парче шунка, макар да не е много голямо, защото швейите ги правят по-големи, ние сме избрали един мускул, както вече ви казах преди това от филма. Това е свинската ябълка, която е най-меката част от бута. От нея по принцип се правят шницели, а ние от нея ще направим шунка. В това положение слагаме шунката в тази тавичка, ще изпечем, слагаме в тавичката и си чака реда. През това време какво правим ние? Ние смесваме продукти, които са необходими за намазка, паста, както искате го кажете. Значи почваме с... Сложихме яйцето, даже аз мисля да преместя тук, да може да се вижда по-добре. И започваме да добавяме подправките. Значи искам да ви кажа, че има приблизителни количества. Значи 1/3 чайна лъжичка сложихме от бахара. 2 чайни лъжички ще сложим дижонска горчица. Същото количество слагаме и от тази баварска горчица. Тя е едрозърнеста. Червения пипер, тъй като го няма по рецепта, всеки да сложи колкото прецени, ако въобще ще слагат. Даже ако иска, може да сложи и лют пипер, негова си работа. Аз слагам 3 щипки. След което на вкус, разбира се, слагаме от двата вида пипер. Първо слагаме от белия, това по-лесно ще стане. И след това слагаме от черния пипер. Пак на око, колкото сметнете необходимо. Следва джинджифила. Прах от джинджифил, сушен, също слагаме на вкус. 1 чайна лъжичка захар. Отново искам да спомена, ако имате кафява захар, сложете кафява. И 2 чайни лъжици, поне като начало, галета, защото трябва сместа да се уплътни. След което с тази лъжица разбъркваме сместа. Трябва да стане като паста гъста. Много лесно става, много бързо. Вижте колко добре се получи. Аз приготвих четка, но мисля, че с лъжичката по-добре ще се справиме. Така, мисля, че е готова вече. Ще изчакаме мъничко да се разтвори захарта. Скъпи приятели, за подправките е хубаво малко солчица да сложите, за да ги овкусим, самата паста да има някакъв вкус. И също така бих искал да ви кажа, че много добре би се получило също тази паста, ако използвате пресен джинджифил настърган. Аз ползвам какъвто имам и затова ползвах на прах. Сега следва да нанесем пастата върху самата шунка. Един пласт с дебелина около 3-4, максимум 5 мм, абсолютно достатъчен. Ако нанесете отстрани, тя може да не се задържи. Има вариант, в който примерно под пастата или върху шунката се слага сланина. Това нещо мен много не ме привлече и затова не съм сложил допълнителна мазнина, сиреч сланина. Пуснах фурната вече да загрява на 240 градуса. Шунката ще допечем на 240 градуса за около 20 до 25 минути, докато хване хрупкава коричка отгоре. Така, сега с малко водичка заравнявам отгоре пастата, да стане по-гладка, по-равна, да се изравни. И върху пастата ще посипем още галета с цел да получим повече хрупкавост. И накрая не мога да не добавя нещо от себе си. Мисля, че олиото, т.е. зехтин, няколко капки няма да бъдат излишни на тази галета, която сложихме отгоре, за да стане още по-хубава пастата. Както вече ви казах, слагам шунката да се допече на 240 градуса в предварително загрята фурна за 20 на минути. Ще се видим след като шунката се изпече. Ето, скъпи приятели, след 15 минути печене във фурната на 240 градуса, предварително загрята фурна, какво получихме от нашата запечена шунка? Тя е много гореща,
Ще изчакаме няколко минути да изстине и ще разрежем да видим какво сме направили. Погледнете се, драги зрители, за какво става дума. Вижте каква красота. Просто е невероятно. Така, сега ще отрежем едно парченце от тук. Виждате ли колко е сочна? Аз си мислех, че няма да е сочна, но тя е доста сочна. Тая шунка се реже на по-дебели парчета. И сега ще опитам заедно с шунката с парчето от пастата отгоре. Искам да ви кажа, че е страхотно. Много вкусна, леко пикантна от горчиците и подправките. Хрупкава отгоре, сочна отвътре, много добро попадение. Препоръчвам ви да си направите такава шунка. Видяхте колко лесно става, нищо няма сложно, ще останете супер доволни. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!